Арести в Мездра, след като роднини на простреляното 8-годишно момче се събраха пред къщата на обвинение за убийството му. Наложи се намесата на жандармерията. Пристигнаха първите 2400 дози от ваксините на Модерна. До края на месеца се чакат още 4000. Как върви планът за вакцинация у нас? България стартира с победа участието си в евроквалификациите по волейбол. Отборът ни надви Австрия, следва среща с националите на Израел. Това са късните новини. Добър вечер. Напрежение и арести в Мездра. Дни след трагичния инцидент с 8-годишното дете, намерено простреляно миналия петък. Близки на опочеленото семейство се събраха пред дома на обвинения за смъртта на детето. Обърнаха два автомобила, хвърляха и камъни по прозорците на къщата. Наложи се да се намеси жандармерията. Малко след 12 часа и 30 минути в местната полиция е подаден сигнал за безредици пред дома на задържание за смъртта на 8-годишното дете в града. Според източници на По света и у нас, пред къщата са се събрали близки и роднини на загиналото момче. Те започнали да замерят с камъни прозорците и да кръщят обидни думи за семейството на задържания Димитър. Пред нашата камера дядото на жертвата нито отрече, нито потвърди, че участниците в инцидента са негови близки, но обясни своята версия защо се е стигнало до напрежението. Всичко беше нормално до вчера, до към 17 часа, когато започна да се получава информация по различни пътища, че по време на происшествието бащата на детето, който основно е заподозрян, разпровалва с телефон до не знам до кога, може би денонощие. Знаем едно конкретно, че 8.32 е водил телефонен разговор с така наречени ечо мафията. Искам среща с господин Борисов. След намесата на полицията и сили на жандармерията, напрежението беше овладяно. Прокурори и разследващи започнаха да разпитват свидетели и да издирват участници в безредиците. В град Мездра има образувано досъдебно производство. Същото е образувано по два текста от наказателния кодекс. Единият е за хулиганство по член 325. Другият текст е по член 216, а именно повреждане на чуждо имущество. Издирват се участвалите в това деяние. Същите ще бъдат задържани. Ще бъдат извършени необходимите следствени действия. В момента се извършва оглед. Ще се разпитат свидетели, ще се извършат разпознавания. И по преценка на наблюдаващия прокурор ще се прецени спрямо кои лица ще се евентуално вземат мерки за неотклонение. Според дядото на загиналото дете, който е бивш депутат от БСП и лидер на партия Рома, Тома Томов, са допуснати нарушения при разследването за смъртта на 8-годишния Тома. Местопроизшествие нарушено. Майките и сина продължават да се движат там, дето убито детето, в фоето, там на къщата. Там се налага после последващи процесуални действия. Ще дадат оглед допълнителни, да речем, експертизи. Те някой ще гарантира, че това место произшествие вече е също, както било в момента. По-рано днес главният прокурор Иван Гешев и главният секретар на МВР Ивайло Иванов бяха в Мездра именно заради инцидента, при който в петък бе открит 8-годишния Тома. Двамата разговаряха с наблюдаващия случая прокурор Цветомила Пашовска, както с полицейските началници от Враца и Мездра. От прокуратурата съобщиха, че обвинител номер 1 е уверен, че разследването ще бъде бързо, всеобхватно и в максимално кратки срокове ще разкрие обективната истина за разигралата се трагедия в петък. По информация на Българската национална телевизия, задържаните за тази вечешните инциденти са петима. Дъждовете от последните дни напълниха язовирите, а прелелите реки на много места в страната извадиха на дневен ред още един стар проблем. Задръстените и непочистени речни корита се превърнаха в плаващи сметища. Ситуацията в страната. В Благоевградско наводнени къщи, скъсана дига, отнесен мост и подкопан път в района на Хаджи Димово. В Бургаско има най-много залети и затворени пътища. В село Дебелт са наводнени къщи. Ето още за ситуацията там. Сред най-засегнатите имоти е този на Мария Спасова. Ще живее горе. Тук къща ще живее.
Еми, виждате какво става. Местните не за пръв път преживяват такова наводнение. При по-големи дъждове пътят, около който са къщите, се пълни с вода, която не се оттича. По-миналата година се случи, тъмън са завели хората пак на ново. Сега, гей, какво става? Огради и всичко се бориха. Снощи водата е била почти до ниво първи етаж изцяло залят. В момента, понеже спадна с около 40-50 санта, поне виждате, че е до около половината на етажа. Всички хора са напуснаха съответно къщите. Във Вилно селище Черниците край Бургас, където бяха евакуирани над 20 души заради придошлата река Маринка, ситуацията вече е спокойна. 13 от собствениците на имоти ще кандидатстват за социална помощ заради щетите. Наводнени къщи в долната част, ниската част на селището. Щети материални по инфраструктурата, по дворове, по имущество на живущите. От рано сутринта е затворен пътят Ахтопол-Резово заради река Велека, която излезе от коритото си. Няма опасност за хората в района. Язовир Мандра остава с повишено ниво, поради което бе затворен пътят между селата Димчево и Брисат. 8 къщи в близост са залети дворове. Ако водата продължи да се покачва, от община Бургас са готови да ги евакуират. В Благоевградско разбрахте, днес най-тежка остава обстановката в Хаджи Димово, където има наводнени къщи, а скъсана дига на река Места отнесе мост. Основите на пътя за Гоце Делчев бяха подкопани от реката, а това доведе до нови ограничения по пътя Банско-Гоце Делчев. Безсънна нощ изкараха хората в Хаджи Димово, които и днес продължиха да отводняват домовете си. Хората нещо помагаха ми, свърляме водата да не се влиза в другите стаи. Залети са и много земеделски площи. Загубите за стопаните са огромни. Тук са около 30 декара, по тон и 200, около 30-40 тона, грубо около 12-15 хиляди лева. Сега 300-400 бали трябва да ги фърля на буклука. Малко преди обяд водите на река Места подкопаха основите на главния път за Гоце Делчев, а през целия ден експерти оглеждаха терена. Започна и запълването с скален насип на изкопаните от водата ями под пътя. Опасно е много, дълбочината е голяма. Зидарията е паднала цялата и трябва много насип, за да може да се укрепи. На място вече е поставена светофарна уредба. Очаква се до края на утрешния ден пътят да бъде укрепен и движението възстановено и в двете посоки. Днес след обед премиерът Бойко Борисов направи обиколка в Благоевградска област, за да провери какви са щетите след проливните валежи. Обеща на хората в Хаджи Димово отнесеният мост да бъде възстановен до дни и да започне укрепване на нарушените диги. Природата ни подсказва, че трябва спешно и дигите да бъдат възстановени. И затова Нанков е с мен и с напоителни системи ще почне да ги правят. На много места в момента ги възстановяват дигите по трасето. Премиерът провери как се извършва укрепването на пътя за Гоце Делчев при село Места и посъветва работещите да бъдат внимателни по време на работа. Перфектно работят и фирмите, строителните работници, полицаите, пожарникарите, но на полицаите специално искам да благодаря, защото навсякъде, аз бях по Гърмен, по Хаджи Димово, навсякъде полицията обезопасява, много работа вършат момчетата и все пак гражданите, които минават по този път, да знаят, че правиме всичко възможно, за да не се спре движението. Бойко Борисов обясни, че в последните дни са паднали големи количества валежи и са разрушили пътища и инфраструктурни обекти. Подобни съоръжения се поддържат и възстановяват трудно и не трябва да се правят грандиозни заключения от едно природно бедствие, каза премиерът по повод критиките, че след ремонта отново се активира свлачището при Рилския манастир. На път за бедстващите райони Борисов видя и как върви строежа на тунела Железница. Половината от строителните дейности там са изпълнени, обясни той. Стотици милиони отпуска държавата за Родопите, обясни Борисов, в селата Дебрен и Рибново, където посети училищата. В училището в Рибново се изгражда нов корпус за близо 1 300 000 лева, а в Дебрен се доизгражда физкултурния салон. Държавата е предвидила общо 210 милиона лева за изграждане и ремонт на училища и детски градини в цялата страна. Премиерът отново отбеляза, че правителството подкрепи общините без значение каква е политическата принадлежност на кметовете. И още един опасен рецидив от наводненията. Реките понесоха тонове боклуци в редица райони от страната. От пластмасови бутилки и турбички до телевизори и хладилници. Най-голямото плаващо сметище в река Искър до Своге. Официалното обяснение за тази ситуация е, че високите води на реката от София насам в последните дни са изкарали на повърхността боклуци, които така или иначе се намират в реката.
Средец има три дерета. Според общината, големият проблем там е в липсата на изградени шахти за почистване на тръбите на канализацията. Има санкционирани за изхвърляне на отпадъци в деретата, но глобите трудно се плащат. Пристигна първата пратка от ваксините на Модерна. 2400 дози вече са у нас. До края на месеца се чакат още 4000 дози. В профила си във Фейсбук тази вечер премиерът Борисов изрази благодарност към Еврокомисията за отличната организация по доставките на ваксините. Според него, това само показва единството на Евросъюза. Първа доставка от ваксината на Модерна. Според здравния министър, до края на месеца трябва да дойдат още общо 39 000 дози от двете ваксини и да приключи първата фаза от ваксинирането. Там, където всички желаещи лекари са получили ваксината, ще се премине към следващата точка в плана. Стартираме започването и на втора фаза, като тя ще започне от домовете за възрастни хора и от учителите. За учителите се планира още една допълнителна стъпка. Имаме план да тестваме всички български учители. Този план е коментиран с министър Вълчев и този план ще се изпълни. Ще се направи, за да се прецени кога училищата могат да се върнат към стария режим на работа. Заради случая в Сандански, при който вместо лекари бяха имунизирани общински съветници, здравният министър обеща, че наказани ще има, но проверката продължава. А кога ще се стигне до разхлабване на мерките, здравният министър даде ориентировачен срок. Обмисляме промяна на мерките. Тя ще стане най-рано от началото на месец февруари. В Здравното министерство вече се мисли и какви здравни мерки да се вземат за изборите. Имаме готовност да вакцинираме и желаещите в секционните избирателни комисии, като основната ни цел е вакцинирането на участниците в така наречените мобилни секции. Точен план обаче няма и няма да има, заяви здравният министър, докато не стана ясна конкретната дата на изборите. По мярката 60/40 вече са изплатени 700 милиона лева, а по програмата за затворени бизнеси са получени заявки на стойност над 20 милиона лева. Стана ясно на днешното правителствено заседание. Кабинетът отпусна нови 40 милиона лева за туризма и транспорта заради пандемията, над 2 милиона лева за училища и детски градини и 1 800 000 за болницата в Гоце Делчев. Така че с министър Каракачанов не даваме само пари за танкове, хеликоптери, самолети и за всичко останало, а и за образователната инфраструктура. Последната 11-та сесия на 44-то Народно събрание започна с политически декларации. От ГЕРБ призоваха всички формации да спрат внушенията, че има опасност от изборни манипулации. БСП и ДПС определиха управлението на ГЕРБ като провалено и поискаха смяна на модела. Още от Деси Маркова. Предизборни послания прозвучаха от парламентарната трибуна, макар и датата на изборите все още да не е ясна. Председателят на парламента Цвета Караянчева припомни, че тези избори няма да са като никой други заради пандемията. Призовавам всички по време на кампанията да избягваме внушения, че има опасност от манипулация на изборните резултати. Това само ще намали избирателната активност и ще подстави под съмнение легитимността на всеки един от избраните в 45-то Народно събрание. А най-големият губещ ще бъде българската демокрация. От групата на ГЕРБ призоваха президента да определи най-ранната дата за избори. Призоваха в тежки времена като днешните за единство и отговорни решения. Изразяваме надеждата си, че докато се опитва да спечели доверието на българските граждани, всеки от нас ще има съзнанието, че и след изборите предизвикателствата и изпитанията за българското общество ще продължат. Затова е важно да съхраним малкото полета на политически консенсус и малкото неизгорени мостове. От левицата обвиниха правителството, че развива две паралелни държави – телевизионна и реална. Ще искат отчет от кабинета в какво състояние остават България. За малкото оставащо време ще направим две неща. Първо, разбираме, че здравето на хората е най-важно в този момент. Изхарчиха се стотици милиони. Искаме информация за всеки похарчен лев. Пропиляхте последните 11 години за България. Не можем да ви позволим да пропилеете и следващите 11. Лидерът на ДПС смята, че с тази сесия ще се затвори страницата на един период на лутане управление без реформи, с доста пиар и самохвалство. От тези избори ще зависи дали и за колко време ще се справим с кризата, създадена от ГЕРБ. А ако ползваме терминологията на COVID-кризата,
как и за колко време ще се справим с вируса ГЕРБ, който унищожава демокрацията и свободата в България. Обединени патриоти са против изборни промени сега. Ние, Обединени патриоти, няма да допуснем промяна на изборните правила в навечерието на парламентарния вот. Категорично сме против идеята за гласуване по почтите и за премахване на лимита от 35 секции извън страната. От Воля заявиха, че са готови с управленски решения. Единствената работеща формула за развитие на България и за просперираща България е коалиция на Воля с българския народ. Мандатът на 44-то Народно събрание е до 26 март. Гласуване по пощата не само за българите зад граница, но и у нас видеонаблюдение, създаване на преброителни центрове. Това са част от предложенията на Движение 21, ДБГ и ВОЛТ. Лидерите на тези партии разговаряха с президента Радев в рамките на организираните от него консултации за предстоящите парламентарни избори. Президентът уточни, че за гласуване по пощата настояват не от Дондуков 2, а наши сънародници зад граница. Напомни, че заради пандемията в много държави ще бъде трудно отварянето на секции и гласуването по пощата може да се окаже единствената възможност. Призова депутатите да обсъдят тази възможност. А в Американския конгрес тази вечер все още решават дали да задействат втора процедура по импичмента на президента Доналд Тръмп. Обвинението е, знаете, в подстрекаване към метеж. И макар 7 дни преди края на мандата му този ход да е по-скоро символичен, той може да даде трайно отражение върху бъдещето му в политиката. Преди емоционалния дебат, председателят на Камарата на представителите на Конгреса Нанси Пелоси благодари на Националната гвардия, която разположи 15 000 души във Вашингтон. За демократите нямаше съмнение за ролята на Тръмп в штурма на 6 януари. Тръмп каза на своята тълпа да тръгне към Капитолия. Сигналът беше очевиден. Тези бандити трябваше да извършат преврат, за да може Тръмп да се задържи на власт. Това не беше протеста, бунт, организирана атака срещу нашата страна, подбудена от Доналд Тръмп. При първата процедура срещу Тръмп всички негови съпартийци застанаха като един зад него. Сега някои решиха да гласуват за отстраняване и никой не го подкрепи. Някои успориха само процедурата. Очаква се президентът да бъде изправен на съд относно ролята си в събитията от миналата сряда. Ще има и наказателно преследване срещу извършителите. Не мисля, че отстраняването от поста е разумен ход. Междувременно сградата на Конгреса, където преди седмица цареше хаос, се превърна в истинска крепост. По мраморните коридори спят бойници. Secret Service пое охраняването на церемонията за встъпване в длъжност на новия президент Джо Байден на 20 януари. В столицата има засилено полицейско присъствие и блокирани улици. Airbnb и повечето хотели отказват резервации за идната седмица, за да не пристигнат демонстранти. За метежа на 6 януари, при който бяха убити 5 души, вече са повдигнати 70 обвинения, съобщи ФБР. Естония остана без правителство, след като разследване за корупция засегна партия от управляващата коалиция. Премиерът Юри Ратас, който е част от партията, подаде оставка с надеждата, че тя ще допринесе за изсветляване на всички обстоятелства. Прокуратурата в Естония разследва възможна корупция при отпускане на държавен заем от 40 милиона евро за строителна компания. Заподозрени са 4 души от центристската партия, сред които генералният секретар Михаил Корп. Смята се, че заемът е бил договорен срещу голямо дарение за партията преди местните избори през есента на тази година. Юри Ратас не е сред заподозрените, но днес обяви своята оставка. В политиката трябва да се вземат трудни решения за разрешаване на трудни ситуации. Един политик трябва да е готов на това. Аз реших да се оттегля от поста премиер на Естония след консултации с съвета на центристската партия и с най-близките ми колеги. Имаше редица възможни решения, но само едно от тях беше правилно. Лидерът на партията Корп отрича да има вина, но също се оттегля. Естонският президент Керсти Кальюлайд възложи мандат за съставяне на правителство на лидера на опозиционната партия на реформите Кая Калас. Отправяме се към Италия, където започна най-мащабният процес срещу организираната престъпност от 33 години насам. На прицел е кланът Манкузо от калабрийската мафия Дрангета, най-мощната в страната. Обвиняеми са 335 лица, начело с Луиджи Манкуза, известен като Чичото. Повечето са заловени при операции в Италия, Германия, Швейцария и България през декември 2019.
Делото се гледа в превърната в крепост сграда в Калабрия. Свидетелите са 900. На предварителните слушания изчитането на имената на обвиняемите е отнело 3 часа. Сред тях са политици, полицейски и държавни служители. Централна фигура в процеса е най-известният прокурор антимафиот на Италия Никола Гратери, който живее под полицейска закрила повече от 30 години. Познавам каламбрийската мафия отвътре, защото като малък учех с децата на мафиотските босове. После децата, с които играех, станаха гангстери и наркотрафиканти, така че познавам престъпната философия, начина на мислене на членовете на организацията. Някои от обвиняемите са с прякори като вълкът, шишкото, блондинката. Има и 92-ма избрали бързо производство. Сред тях е и бивш сенатор от партията на Силвио Берлускони. Ндрангета контролира кокаина, който влиза в Европа от Южна Америка, но обвиненията се простират далече извън наркотрафика. Принадлежност към мафиотска организация, убийства, опит за убийства, рекет, лихварство, разкриване на секретна информация и злоупотреба със служебно положение. Процесът показва колко дълбоко е проникнала Ндрангета в обществото, посочват криминолози. На лице е военно крило на калабрийската мафия, хора, които използват калашников за сплашване и налагане на волята си. Има обаче и много бели якички, които помагат на мафията да достигне до обществените органи. Според криминолози, Ндрангета няма да изчезне, ако не се изкоренят причините за нейното съществуване. А днес българското кино празнува. 13 януари се почита като ден на българското кино от 2005. Паметната дата от 1915 година, когато пред публиката е прожектиран първият български игрален филм «Българан е галант» на Васил Гендов и се превръща в рожден ден на българското кино. Тази година обаче празникът се измести в мрежата. Трудна, но успешна година за българското кино. Празникът също се измести онлайн, но поводи за радост и гордост не липсват. Заснеха се 5 големи български филма. Успяхме да създадем режим на влизане в страната за чужди граждани, което позволи на индустрията, която работи с международни продукции, да заснеме всичко, което беше предвидила. Карантинното време световно известният български аниматор Теодор Ушев успя да заснеме първия си игрален филм «Златното сечение». Виктор Божинов направи голата истина на група «Жигули». И кинаджи, и зрители искат отворени киносалони с пълен капацитет и нови вълнуващи киноистории с интересни герои, които да покажем и пред света. Предстои важна стъпка – гласуване на второ четене на новия закон за киното. Заложени са 25 милиона лева само за производство на национална продукция. Това ни поставя на първо място по финансиране в Югоизточна Европа, като филмов център, ако бъде прието. Също така, последни от Европа, въвеждаме и стимулите за инвеститори в филмовата индустрия. На екран ще грай на дебютният уроци по немски на Павел Веснаков с награда на Юлиан Вергов в Кайро, в сърцето на машината на Мартин Макариев и февруари на Камен Калев, който ще открие София Филмфест. Стискаме палци на Мария Бакалова, която сбъдна мечтите на поколения български артисти. Очакваме и бащата на талантливия тандем Кристина Грозева и Петър Вълчанов да премине Оскар бариерата. Така се разделяме, но бием силен сервис към сайта, където можете да намерите още много новини. Спокойна нощ!